Знаете ли, че 30% от новоназначените хора в корпоративния свят напускат работа по собствено желание през първите 45 до 90 дни, а други 35% напускат по собствено желание между 6-я месец и края на първата година от назначението. Какво излиза? Че само 30% от назначенията могат да се наричат успешни. Защо е така и какво можем да направим, за да подобрим тези цифри? Хората не са рационални създания. Никога не са били и вероятно никога няма да бъдат. Ако не са рационални, то какви са? Точно така, емоционални. Една от най-силните емоции в човека е фрустрацията. Основният източник на фрустрация в човека е разминаването между очакванията и възприеманата реалност. Когато очакванията съвпадат с възприеманата реалност, човек има склонността да преживява вдъхновение, оптимизъм и удовлетвореност. А когато очакванията се разминават с възприеманата реалност, човек е склонен да преживява разочарование, склонен е да съжалява за решенията си в миналото и е склонен да се чувства неудовлетворен. Когато става въпрос за нова работа, най-често очакванията на кандидатите се напомпват от желанието на HR менеджерите или агенциите да затварят позициите бързо, напомпват се от корпоративния брандинг и, разбира се, от желателното мислене на самите кандидати. Когато тези напомпани очаквания се срещнат с реалността, това води до криза, която може да накара новоназначеният сътрудник да преосмисли решението си за кариера в компанията. Кризите обикновено са три, както подсказват цифрите в началото на това видео, и се случват в следната последователност. Първата криза наричаме криза на рутината. Обикновено тя се появява още първия ден и се очаква да отшуми до 10-я ден след назначаването. Несъзнаваните очаквания на хората са, че физическата реалност на новата работа ще е такава, че те ще могат да запазят всичките си предишни навици. Например, свикнал си да се храниш 12 часа, свикнал си да пътуваш до работа не повече от 15 минути, свикнал си да си взимаш детето от детската градина. Новата работа обаче може да налага промяна на този режим. Може да се налага да обядвате по-късно, може да се налага да пътувате повече сутрин, а може да се окаже, че не може да си взимате детето от детската градина. Така очакването ви да не промените нищо в навиците си, ако се сблъска с изискването да промените дневната си рутина, може да доведе до криза. Добрата новина е, че всяка една от трите кризи, за които ще говорим днес, би могла да бъде адресирана чрез подходящото мениджърско и екипно поведение. При кризата с рутината менеджерът може да прояви лично интерес как се вписва новия колега и има ли нещо, което го затруднява. А екипът може да ви заведе на обяд и да ви сподели къде се намира мястото за паркиране, така човек ще се почувства обгрижен и по-лесно ще се адаптира. Целта на адаптацията в тази първа криза е новият колега да се почувства физически комфортно с дневния си режим и работното си място. Втората криза наричаме криза на работата. Обикновено тя се появява в края на първия месец и може да продължи до 90-я ден. В този период обикновено човек започва да осъзнава какво всъщност трябва да прави. Несъзнаваните очаквания на хората са работата да пасва на техните черти на характера или казано по друг начин, работата да им идва отвътре и да им носи удоволствие. Възможно е обаче позицията да изисква от вас да правите неща, които не са ви особено приятни и не сте очаквали. Например, може да се окаже, че командировките ви идват в повече. Може да се окаже, че общуването с други хора ви идва в повече. Може да се окаже, че липсата на общуване с други хора ви идва в повече. Така очакването ви за това работата да ви носи удоволствие, ако се сблъсква с изискването да правите неща, които не са ви особено приятни, може да доведе до криза. И тук отново мениджърското поведение е от ключово значение. Ако прекият ръководител обсъжда с вас целите на вашата работа, ако ви оказва помощ лично и чрез предоставени ресурси, ако разговаря с вас по отношение на кариерните ви възможности, то преодоляването на тази криза може да се случи много по-лесно. Целта на адаптирането при тази криза е новия колега да се почувства погълнат в работата, тъй като тя му носи достатъчно удоволствие. Третата криза наричаме културна. Тя се появява между 6-тият и 12-тият месец след назначението. В този период човек започва да усеща какви са културните, неписани норми, които управляват взаимодействието и решенията в компанията.
Несъзнаваните очаквания на хората са, че ценностите на другите трябва да съвпадат с техните собствени ценности. Културите в организациите трябва да отразяват тези техни ценности и принадлежността и към компанията и бизнеса трябва да им носи усещане за смисъл и значимост. Възможно е обаче компанията да изповядва по-либерални възгледи, например налагане на политики по толерантност към самоопределението на пола, докато вие държите на традиционното виждане за наличието на само два пола. Друга възможност е да държите на морално-етичните принципи и да разберете, че компанията ви е забъркана в корупционни практики, защото в този бизнес нещата по този начин се правят. Или пък да държите на добронамерените човешки отношения, но да попаднете в токсична психологическа среда. Така очакването ви за споделени ценности, ако се сблъска с изискването да правите неща, които смятате за неправилни, може да доведе до криза. Ролята на мениджъра тук е да установи култура в екипа, която да промотира справедливост, другарство и чувство за успех. Да насочва вниманието на хората към положителните практики и ефекти в организационното функциониране, да организира редовно екипни сесии за осветляване и толериране на различността. Целта на адаптирането в тази криза е новият колега да се почувства потопен в социалната група, тъй като споделя част от ценностите си с нея. Ние в Entalant развиваме хората, екипите, лидерството и културата в бизнес. Аз съм доктор Борислав Игнатов и зад гърба си имам платени с удоволствие 17 000 консултантски часа, като съм работил с 50% от топ 100 компании в България. Ако искате да научите вашите мениджъри как да се справят с кризите, които са характерни за новоназначените колеги в екипа, не се колебайте да се обърнете към нас за помощ.